Здравейте в рубриката Нашите цветя. Нямахме търпение да ви покажем този Исусов венец. Едно цвете, за което доста малко знаехме, закупено преди около 2 години, може би, в началото на една зима. Това цъфтя малко, качихме го на тавана, след като прецъфтя. Там почти никакви грижи, много рядко поливане. Миналата зима пак цъфна лекичко, след което отново го качихме на тавана. И сега съвсем не очаквам това лято, след като изкарахме саксията навън. Вижте колко буен цъфтеж на растението. Много сме изненадани, много ни харесва цветето. Препоръчваме да си го отглеждате, ако го има откъде да си го намерите. Да си го закупите. Това го закупих, ако не се лъжа, от Lidl. Без кой знае какви надежи, просто имахме някакъв празник, беше цъфнал хубаво цветето и реших да го взема за празника. И съм много доволен сега. Голяма красота. Това е от нас. Благодаря, че гледате, ако ви харесва видеото. И палец нагоре, може да се абонирате за канала. Благодаря предварително.